Възможно ли е човек да пробуди своята същност, да се върне, както в много книги се казва, към изначалното сам, без подкрепата на някой, който да го провокира? Аз не мога да кажа дали това е, значи трябва да съм... При тебе как е? Това не мога да кажа всички останали, но за мен аз съм категорична, че процесите тръгнаха много по-бързо и по-пълни са. И когато срещаме се с него. Значи това са процеси, които не са никак лесни. Това са прочистващи, както казващи процеси, които са много трудни за преживяване. Така. И как човек, който по друг начин осъзнава живота, приема трудността? Със сърцето. Да ви кажа... Като нещо естествено ли се приема тази трудност? Като нещо, което е необходимо да преживее? Или? Не е необходимо и не е толкова естествено. Човек никога не му си иска да е естествено страданието, нали? Въпреки че страда и действително всеки един път е свързан, минава през страдание, но някакси не си иска да е естествено. Искам да съм щастлива, да се радвам, да се смея, нали? Никой не би искал да стои в страданието. Някакси човек, или поне при мен, значи битката е доста драматична между сърцето и ума. Значи, когато си разпознал със сърцето, мисля, че това е достатъчно. Така или иначе се минава през тази борба на двете нива, докато се след, докато се изчисти всичко това, действително е трудно. Много пъти изпадаш много тежки противоречия, с много клатене свързан пътя и това му е прекрасното. Минаваш просто през всичко. То е една жива, крива линия. Лабиринт. Която просто е прекрасна, пълна. Просто е прекрасна. Аз не знам дали има зрители, които са отговорили правилно на въпроса кой е Занко, но за да приключим днешният разговор, вие ще отговорите на този въпрос. Да започнем с Таня. Кой е Занко за тебе, Таня? За мен Занко е... А сега, трудно ти е да кажеш кой е Занко. Трудно ми е да кажа, защото е трудно човек да определи онова, което би обрисувало или би влезнало в съдържанието на думата всичко и едновременно с това най-голямата тишина. Просто, може би, ако трябва да използвам някакво сравнение, със сигурност е космоса като нещо непознато. Космоса вътре в мене и космоса, който е около всички нас. Хенрих, за тебе, кой е Занко? И на мен малко ми е трудно да кажа това, но бих искал да кажа за мен, той е от едната страна една постоянно отворена врата към вечността. От другата страна той е един огън, който постоянно гори и който изгори всичко, което не е важно, всичко, което за моето развитие няма значение и остана само това, което трябва да остане. И за Елза? Аз доста се припокрива всичко това, моето кой е Занко за мен с това, което те казаха, особено с това, което каза Хини накрая за огъня. Но аз ще кажа и още нещо. То е за мен една подадена ръка. Ръка, в която чувствам много дълбока и много истинна бащинска любов. То е усещане, което не е свързано точно с бащата като баща физически. Една по-друга категория баща. И огън е любовта, която просто те води, която прощава, която те разбира, която просто те обича. Аз много ви благодаря за този разговор. Аз искам да добавя всъщност, че Занко е духовен учител на много хора като вас,
започнал тази своя мисия в България и сега я продължава в Германия, в едно градче близо до Дрезден. Как се казва, Хенри, градчето? Крюгес. Крюгес, което е някъде на 10 на километра близо до Дрезден. Там провежда своите ашрами, своите срещи, където ходят доста последователи от България. Тук в студиото са почти всичките му книги, видеоматериали, записани по време на тези срещи, които са интересни за всички, които се интересуват от духовната тема. Благодаря ви, че и тази вечер бяхте с нас. Желая ви приятна и спокойна вечер. Довиждане!